5 на 1, мисля, че добре. Добре, важното е, че стартирахме с победа. Така, подготовката имахме затруднения с головите, пък в първенството се отпушихме доста добре. Надявам се така да продължим и за напред. Марко, каза, че за това сте взели. Е, много е гано, така както и цял отбор да разчита на един футболист. Аз го казвам и тук пред вас. В Локомотив два пъти стана гол майстор с съдействието на всички играчи. Всички ми помагаха, създаваха положение и ако нямам положение, аз не съм Марадона, не мога да я взема от нашата половина и да я вкарам в другата врата. Имах си положението днес, изпуснах, успях и да вкарам. Това е най-важното, че отбора върви напред. А кой ще вкарва, не е толкова важно. Ще се опитам да помагам с което мога на отбора. А Гено си помисли, че него му казваш? Ими, той си помисли, може би затова ми е дигна картона. Съжаляваш ли за постъпка? Еми естествено, че съжалявам. Това... Е, нищо какво да ми каже. Просто той е съдята, той ги взима тия решения. Не ти ли казва, мен ли викаш смешник? Не, аз с него точно не съм влизал в никакъв диалог. Иначе трябва да признаеш, че нарушението си ти беше за картон. Абе, това е безспорно, аз нямам какво да кажа. Щом така е помислил, аз нямам никакво да гледам. Съжалявам, но нямам какво да се направи. Благодаря много на феновете, че ме избраха и надявам се да продължа да играя добре. Отговаря ли резултата на играта според теб в матча? Не, мисля, че прекалено много голови бихме този матч. Те не бяха толкова слаб отбор. Имахме малко и късмет при някои голове. Мисля, че за първия матч това е нормално така малко по-слабо да се играе. Днес може да влезем в ритъма и надявам се другите матчи по-добре да играем. Добре, че карахме головите, а все пак минали полузона не можахме да караме повече 2 гола. Това е поне, това е добре. Кристиан, добре, защо беше изгонен? Ми не знам, не мога да кажа, аз видях, че получи жълт картон, не знам, имаш ли преди или нямаш, не видях добре аз. Или спорване на съдийското решение, не знам какво беше.